Айде, кой ще се качи по стълбите сега? Да, това е татко за гъста. Айде, качи сега. Кой ще се качи по стълбите? Кой може да се кача по стълбите сега, да видим? Кой може да се кача по стълбите? Кой ще се кача по стълбите? Кой се кача по стълбите? Ето го Прашо! Ей, сега ще го фане тати, сега ще го фане тати, сега ще го фане тати, сега ще го фане тати. Сега ще го фане тати. Ето го, Кики. Айде сега по стълбите, кой ще слиза по стълбите? Давай, ръчичка, дайте ръчичка, дайте ръчичка. Айде, оп, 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 оп. Браво на Кики! Прашчо! Ти кръв си, тати? Българче, да, това го знаем, ама сега си Прашчо цял. Я кажи, какъв си ти? Прашчо? Ама аз съм българче ли си? И ти си българче и Прашчо, еми това е положението. Айде, кажи чао на баба. Чао, баба. Кажи чао, бабо. Гледай тук. Гледай тук обаче при мен. Гледай тук, гледай. Чао, бабо. Така, чао. Цунка дай на баба. Дай на баба цунка. Айде.